Здравейте, приятели! Казвам се Стоян Спасов и днеска се видях с мои приятели. Бях на състезания по борба за деца и кадети. И се видях с мои стари приятели, тъй като всички, които ме познават, знаят, че съм бил професионален състезател по борба много голяма част от живота си. И те ме питат: добре бе, какво е това нещо, дето се занимаваш? Като ти вика, психолог ли си? Какво е това нещо? Не разбираме точно какво правиш. Точно за това правя това видео. Искам да разясня малко повече какво е това тета лечение или тета хилинг и регресия. Първо ще кажа за тета лечение малко и после ще кажа и за регресия, какво точно правя. Първо да почна с това, че по принцип ние реагираме, дали искаме или не, реагираме на програми, които са в нашето подсъзнание. Основните програми се вкарват в нашия компютър, ако така се каже, между 0 и 5 годишна възраст, още като малки деца, основните програми. На базата на тези програми се градат всички останали с течение на времето. И тъй като всеки разбира, че малките деца, те още нямат точна представа за кое е правилно, кое не е и разбират нещата по-различно от както би трябвало да разбират много често. Те много често си вкарват или родители, възпитатели, баби, дядовци в детската градина, в училищата и вкарват програми, които не винаги са положителни, така да кажем. И на базата на тези програми ние реагираме после през целия си живот. Ако те не бъдат осъзнати и променени по някакъв начин, те започват да ни тровят живота, така се каже. Тета лечението е метод, с който може тези програми, които са негативни убеждения в нашето тяло, страхове, паника, всички такива негативни вярвания, които сме натрупали като деца и не само като деца, но основно са като деца и на базата на тях се активират, се наслагват останалите с течение на времето. И тета лечение трансформира точно тези вярвания, които не ни помагат, които ни вредят, осъзнато ни вредят. Има начин, дори и хората да не са стигнали до негативното вярване, какво точно им вреди, те викат: бе, чувствам се така и така. Има си начин с тета лечение да се стигне до първопричината на проблема на дадения страх или негативно вярване. С тета лечение се търсят първопричината на проблема на емоционалния конфликт или на негативното вярване, което и обикновено стигаме до, като децата са малки, много често дори те не си спомнят на първо четене кога точно нещо си е възникнало в тялото им и в съзнанието им. С тета лечения има начин как може да стигнем до първопричината. Връщаме се малко в детските години и намираме първопричината на създаването на самия проблем или ограничаващо вярване или страх, каквото и да е. И може да го трансформираме с положително, като това нещо може да промени целия ни живот, тъй като ние на базата на тези вярвания сме натрупали много други. И когато стигнем до първопричината на проблема и го трансформираме, всички наслагващи се отгоре компоненти и те се трансформират и изчезват и спират да ни вредят. Тета лечението е много мощен метод точно за трансформация на всякакви негативни вярвания и страхове. И не съм точно психолог, но работим на подсъзнателно ниво, като трансформираме проблемите на подсъзнателно ниво, които дори почти всички не си ги спомняли кога точно са се зародили, тъй като са вече на подсъзнателно ниво. Ние реагираме на тях, но дори не се замисляме и не знаем откъде е първопричината на самия проблем. То не е задължително винаги да е проблем, някой път и позитивните неща също са там в подсъзнанието, но ние не работим с позитивните, защото те ни помагат. Ние работим само с негативните неща, които ни вредят по някакъв начин и винаги питаме клиента дали той би искал да трансформираме или изчистим някакво негативно вярване или страх, когато стигнем до първопричината. И от самия човек зависи дали това иска или не иска да бъде изчистено, трансформирано и оправен самия проблем. Някои хора не искат, просто искат да се живеят по
по начина, по който и това е право на свободна воля. Всеки сам избира как да живее по най-добрия начин. Това е с няколко думи. Не знам, ако има въпроси, моля да ме питате, за да обясня малко по-подробно, защото тъй като днеска ми стана ясно, че трябва да обясня малко повече с какво точно се занимавам, психолог ли съм, психиатър ли съм, какъв съм точно. Не, просто работим на подсъзнателно ниво. Изпада тялото в състояние на лек транс, като ние сме в будно състояние, просто съзнанието и егото са успокоени и леко не приспани, ами успокоени до такава степен да не се намесват в нашия процес, за да може да стигнем на подсъзнателно ниво и да стигнем до нещата, които бихме искали да работим с тях. И не е нито нито хипноза, човека си е в съзнание, всеки един момент може да отвори очи и да излезне от самия сеанс, ако нещо не му хареса, но почти нямам случаи, които да са искали да излезнат по време на сеанс. Може би един-двама имам, които им се обадят по телефона, те излезнат и повече не искат да влизаме. Това е много рядко се случва. Всички хора приемат лечението, не почти. Всички хора приемат лечението супер положително. Има около 10% от хората, които не могат да влезнат в такова състояние на тета вълни. Тета вълни са точно когато малко преди да заспим и малко след като се събудим точно. Това е такова състояние горе-долу е тета. Успокоено, в смисъл егото още не се и съзнанието още не се е включило, то още действаме на така да се каже, на полузаспало състояние и може по този начин, в това състояние може да влезнем на подсъзнателно ниво и да работим с подсъзнателните програми, които не ни харесват. По-друго да се сета. Това е с няколко думи за тета лечението. Много мощен метод за трансформация на всякакви видове страхове, ограничаващи вярвания, паник атаки, липса на чувства. Някой път имам няколко случая, които хората просто не са изпитвали никога през живота си истинско чувство на любов. Тъй като тяхната майка и баща никога не са им показвали, че ги обичат и точно обратното. И те хората не знаят какво е това чувство да обичаш и да бъдеш прият и желан от семейството си, което е много пагубно и това влияе на целия живот. Естествено, може да се внедряват различни чувства с тета лечения, както чувство на любов, чувство на приемане, много мощен метод за трансформация на човека, на енергиен метод на трансформация на човека. Тъй като над 90% от физическите проблеми или заболявания, първопричината е емоционална и чрез тета лечение може да въздействаме и на около 70-80-90% от болестите, които имаме. Но това не винаги може да стане така, но е възможно, тъй като ако хората вярват в процеса и не става всичко от човека, който води самия сеанс, трябва и самия човек да направи много за себе си след това, защото това е помощ голяма, но ако той се върне и почне да си живее по абсолютно стария си начин, по който е предизвикано всичко това, то рано или късно пак нещата ще стигнат до състоянието, в което е бил. Това е общо взето. Не знам дали има какво да кажа. Ако имате въпроси, моля ми пишете, дали налично или в YouTube, в Facebook, за да обяснят по-подробно на който каквото не е разбрал какво е тета лечение. Това беше специално за всички мои приятели, които не знаят нищо за енергийно лечение, за тета лечение и аз психолог ли съм, какъв съм или гинеколог. Каквото се сетих в момента, не съм се написал нищо, беше спонтанно. Не се колебайте, пишете ми, почти винаги навсякъде давам и телефони, който има желание за безплатна консултация, може да ми се обади и да му обясня по-подробно за какво точно, каквито въпроси точно има самия човек за дадения проблем или
за каквото точно ми се обажда. Това е приятен ден и до скоро виждане. Това е. Може да ми се обадите, ако имате въпроси за тета сеанс. След малко ще направя и видео за регресия. Какво е регресия?